Къде? Кой? От Горна Оряховица. Георги Димитров. Абе, с Гого играе единия. От Горна Оряховица съм. Него е там не. В Търново сме ходили на един турнир. Там може би сме го виждали. А той този човек, който полива, той беше там. Си говори. А, да. И не игра с Гого, пък други игра в куп. Да. Колко не знам точно. На 12 съм Колко не е ли до 10? Първа година до 10. Снимам те.